Инцидентът станал по време на четвъртия час. Тогава шестокласниците имали занимания по математика, когато две момчета се сдърпали заради топче. Бях в кабинета на педагогическия съветник, когато дойдоха три момчета и казаха, че ги изпраща учителката по математика, защото е имало побой в часа по математика. Едното се оплакваше от силни болки в корема, беше пребледнял, което ни дали повод веднага да слезем долу при фелшера в кабинета медицинския. И фелшер Ковачева, заедно с медицинската сестра, оказаха първа помощ на детето и веднага се обадихме на родителите. Майката на момчето, Анелия Иванова, била вкъщи, когато и се обадили за инцидента. Съпруга ми тръгна на работа за първи работен ден. Аз приготвях закуски, вечеря се и пак на обяд се върни детето. Когато вече приключих, отидах само да съм половин час ли, може там някъде да съм липсвала от холо, що там ми е телефона на зарядното. Върнах се да видя дали е звъняла. Тогава съпруга ми каза, отивай веднага в училище, крас някой го е ретнал в стомаха. Майката завела детето в спешното отделение на Шуменската болница. След прегледа се оказало, че има разкъсване на далака и се наложило той да бъде отстранен. В момента детето е стабилно, подобрява се общото му състояние, изведено е от интензивно отделение в хирургия и на този етап нямаме основания клинични да считаме, че ще настъпят някакви сериозни осложнения. Доктор Атанасов обясни, че ако няма осложнение от самата травма и вътрешен кръвоизлив, последствията за детето трябва да бъдат нищожни, тъй като функциите на далака се поемат от другите органи.